Здравейте! Днес отново карам ски бягане. В момента се намирам на пистата на Александър Лоджистик. В предишното видео в моят канал, може би сте видели, може би не сте. Ако имате интерес, можете да погледнете. Направих качване с писалки до Черни връх. Но в това видео забравих да спомена, че на Витош има две писти за ски бягане. Аз основно използвам тази на Александър Лоджистик. За другата нямам много информация, защото не съм я пробвала, не знам как се поддържа и какви са условията на нея, но тази на Александър Лоджистик е страхотна. В момента пистата е прясно обработена, понеделник сутрин е. Избягала съм от работа, за да дойда да карам. Условията са страхотни, сама съм на пистата. Ако ви трябва учител, отново да кажа, в базата на Александър Лоджистик можете да се свържете с Веско. Той е професионалист от световно ниво, участник на Олимпийски игри. Той ще ви научи и ще ви покаже всички основи на ски бягането, ще ви даде ски. Също така работи с деца. Аз съм водила моя син. Прекрасен е, има страхотен подход към децата, към възрастните също. Много готино, много приятно си изкарваме всеки път уроците с него. Така че карайте, бягайте, забавлявайте се и аз продължавам да карам. Показвам ви пистата, как изглежда в горната си част. В долната й част е по-полегата, т.е. е по-подходяща за по-начинаещи. Паднаха ми щеките. В долната си част пистата е по-подходяща за по-начинаещи, както и за дечица. Условията са наистина страхотни. Споменах няколко пъти и пистата е прясно обработена, т.е. поддържа се редовно. И когато и да решите, дори преди работа, след работа да дойдете, винаги условията ще са чудесни и няма да сбъркате. След малко се спускаме надолу, за да видите как изглежда и надолу. От тук вече започва равната част на пистата. Както виждате, абсолютно достъпна е дори за хора с най-големи скилове в ски бягането като мен. Интересно ми е да ви попитам вие как намирате ски бягането, харесва ли ви, интересно ли ви е. Аз съм запален фен на ски бягането и биатлона, професионалните, разбира се, от много години и така доста късно на 34, мисля бях, когато опитах за първи път ски бягане и се влюбих в този спорт. Това е спорт, в който участва всеки един мускул в тялото, може би освен мускулите на челото, което не е лошо, защото той ботокс е скъп. И другото важно е, че самата екипировка не е толкова скъпа като цена. Разбира се, винаги със сигурност човек може да си намери много скъпа екипировка, но дори с не много скъпа такава можеш да караш успешно. И най-важното, не ти трябва карта за лифт, няма опашки, не се редиш никъде, не чакаш никъде, просто идваш и караш или отиваш където и да поискаш и караш. Така че ще ми е интересно в коментар да ми кажете вашето мнение за ски бягането. Интересно ли ви е да опитате, харесва ли ви, не ви ли харесва. Истината е, че една голяма част от моите познати го намират за супер тъп спорт. Не знам защо. Но това е само и единствено, защото не са опитали. Те ще се познаят. Тези хубавци, дето така говорят. Моето каране за днес приключи около 11 км. Всъщност малко повече от 11 км карах. Беше супер добра тренировка, много приятно, много забавно, супер свежо е времето. Бях само на пистата, което вау, много готино. Но това не е очудващо с оглед на това, че е работен ден. Отивам да чакам 66. Да, дойдох с автобуса, с тези ски е супер удобно, защото са много леки. И няма никакъв проблем да дойдеш с автобуса тук до Черни връх или
някъде другаде. Много лесни са за пренасяне. След това отивам по задачки. Да, има задачки. От мен чао и до скоро!